Чували ли сте за Dry January или на български сухият януари и знаете ли какво означава? Може би вече сте направили асоциация от името с сухия режим в САЩ през 20 век и сте на прав път. Dry January е нашумялото напоследък предизвикателство да не се консумира никакъв алкохол след Нова година през целия месец януари. Идеята е не да се преодолее сериозен алкохолизъм, а е насочена към хората, които обичат да си пиват, особено по време на празници. Календарът преди Нова година е пъстро усеян с празнични дни и никак не е зле да се даде почивка на черния дроб и тялото като цяло да успее да си почине и да се възстанови. Идеята се заражда преди 11 години в Великобритания през 2013-та и вече милиони хора по цял свят се включват в Dry January. Участниците, които го спазват, разказват, че след приключване на предизвикателството са забелязали видими и осезаеми промени в себе си. Започнали да се чувстват много по-енергични, твърдят, че видимо състоянието на косата и кожата им значително се е подобрило. Освен това са спестили пари, а сънят им е станал по-спокоен, дълбок и пълноценен. Лекарски изследвания върху участниците са доказали, че след предизвикателството кръвното, холестерола и теглото им са по-ниски. Но хората, които са свикнали да консумират алкохол ежедневно, не на празници само, по време на предизвикателството им е значително трудно не само да спрат, а изобщо да намалят количеството на алкохола. В тези случаи сухият януари помага на хората да обърнат внимание върху зависимостта си и в случай на нужда да потърсят помощи от специалисти, за да запазят здравето си. В България и особено тук в Северозапада, мисля, че изобщо няма да се гледа с добро око на това предизвикателство. Но все пак. Няколко човека ми споделиха, че без да знаят за това предизвикателство, след Нова година сами за себе си са решили ей тъй, да прочистят тялото си и черния си дроб от алкохол и тежки храни или само от алкохол. Любопитна съм, вие чули ли сте за сухият януари и спазвали ли сте го? Аз самата чух за Dry January в края на януари тази година. Ще се радвам да споделите с мен в коментарите опита си с това предизвикателство. Дали вие сте забелязали описаните от други участници положителни промени?